Демосметка за платформата MetaTrader 5 при Benchmark Finance може да си откриете последния начин. Влизате на сайта на Benchmark Finance и избирате безплатна демосметка. Попълвате следните полета с вашите данни и избирате бутона "Отворете демосметка". На екрана ще се визуализират данните за вход в платформата. След натискане на бутона "Свалете платформата за търговия", ще бъдете пренапратени към Google Play Store, откъдето трябва да свалите и инсталирате платформата. Изберете Benchmark Finance като брокер. Напишете данните си за вход. Изберете потребителско име за вход в платформата. В начален екран ще видите инструментите за търговия. Изберете бутона "Плюс", ако желаете да добавите и направите видими още инструменти. Изберете върху желания инструмент и от отворилото се меню изберете бутона "Нова поръчка". Посочете обема, с който желаете да търгувате. Като имате предвид, че един лот е равен на 100 000 валутни единици. След това изберете един от двата бутона Buy или Sell, в зависимост от това дали искате да купувате или продавате. Току-що купихме 100 000 валутни единици евро-долар. Ще спечелим, ако цената се покачи и продадем на по-високо ниво. Вижте резултатът в меню "Търговия". За да затворите поръчката, натиснете продължително върху нея и след това изберете "Затвори позиция". Затворените позиции може да видите в меню "История". Наблюдавайте графиките, за да прогнозирате тренда. Benchmark ви пожелава успешна търговия!